Началото на строителните дейности по санирането на пореден блок в Сливен бе поставено с подписване на проектната документация, разрешението за строеж и откриването на строителна площадка. Подписи положиха представители на фирмата изпълнител и фирмата за строителен надзор, председателят на Сдружението на собствениците и община Сливен. На сградата ще се извършат топлоизолация на външните стени, хидро- и топлоизолация на покрива, ламаринена обшивка и грамоотвод. Ще бъдат сменени вратите на входовете. Ще бъдат подменени и част от дограмата на жилищата и общите части, която не отговаря на изискванията за енергийна ефективност. Към момента в Сливен се работи по саниране на 6 блока. В рамките на месец другите 6 блока ще стартират от първите 12, които сме оценили и вече имаме избрани изпълнители. Работи се, единия блок почти е готов. Предстоят и другите работят така също с добри темпови изпълнителите. Втората част от санирането, 18 блока в момента оценяваме, избираме изпълнители и в момента тече третата част за последните, ако не се лъжа, 18 блока и там. Около 51 блока ще бъдат санирани в град Сливен. Има още два, които ще пуснем допълнително.